тази вечер за всички вас. Той е красив надпис, ще светне точно сега. Той е за всички вас подарък. Уважаеми господин Добрев, кмет на Мамарчево, уважаеми жители и гости на село Мамарчево, изключително съм развълнуван, че за пореден път сме на този площад. Площад, който събира много хора отблизо и далече. Хора местни, хора гости, хора дошли да уважат традицията, която Мамарчево надгражда с всяка една изминала година. Нека този символ на Мамарчево, който тази вечер светна преди малко, да сплотява и да помага на селото. Както и кмета сподели, тази година се навършва и годишнина от преименуване на селото. Село Мундарли през 1934 точно днес става на 90 години. Един юбилей, който аз искам да честя на кмета, да му пожелая все така мъдро и правилно да управлява това село, да го увеличава. Пожелавам ви много настроение, много песни, много танци. Благодаря ви, честит празник от мен. Госпожа Николинка Салова, който е гледал в неделя Гласът на България, аз го гледах, изпълня една песен и журито не мога да сваля да се обръщат да гласуват за нея. Затова и пожелавам успех. Искам да ви представя и господин Петър Ралчев, световно известният акордеонист. Тази вечер е уважил нашето село. Да си жив и здрав! На здраве на всички!
Гледай малко, гледай, сега свършва. Сега свършва. Моя страна, моя България, моя прекрасна страна, ще се върна